Само вика, има ли кой да помогне? Викам, има един мъж 150 килограмов. Лелче, че докарват. Така. Взех Лело ето това шкафче, което ще реставрирам и защо как въздиша? Е добре. Не, аз ще почнем ремонта, няма на къде. Какво? Значи, За къде ти е този шкаф сега? Значи там под това ще го сложим, бе. Че кое? Добре, бе, това си. Кое ми е моя работа? Не живеете ли вие тук в този апартамент? Ама ти си правиш ли? Ма кое си правя? Къде обувките да си съберем? Ти знаеш ли къде е? Айде, окей. Аз съм говорила с майка ти. След 6 часа слушай ме сега какво ще кажа. Какво? Махни това. Да бе, аз те... След 6 часа човека руше се на работа, зад билата на Плиска живее, ще го докара с комбито и има ли вика кой да ми помогне? Има, да бе. Да. Аз ще му... Да, аз ще му защото не се... да ще го изкараме тук навънка, докато направим ремонт, ай тук върху това ще го сложим и баба ти Саша повика малко, ама... Това си ваша работа. Няма да ми викаш така, това си е наша работа. Окей, айде. Хайде, Кристиян, не мътва иди. Може ли такова нещо? Ти като все едно не живееш тук в тази къща. Окей, бе. Ще ли? Слушай, теледа бистрипча да е добре. Кое не съм добре? Айде излез, моля ти се. Кое не съм добре? Добре, сванах, окей. Това ли е най-важното в живота? От сутрин до вечер по 20 часа го хубаво е това, добре сванах, хайде. Да, свала. Кристиян, не мътвай, бе. Мътвай. Как не те е срам, бе? Ей, момченце. Как е възможно такова нещо на 40 години? Айде, браво, добре, айде. Тапа се и та. 40. Тук да се подиграват хората. Цяла България, нека да се подиграва. Аз се чуда как да направим така да се събереме тук. Цяла България, вика, кой ти в България? Добре бе, сванах, окей. Няма сванах. Видяла ли си зад гардероба картина? Дева, стига бе, как ще ме взем? Абе, вие тук само ми лафите.